ba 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 na na ba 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 na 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 ba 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 na na. Нашествие на миньони се наблюдава от известно време във Враца. Забелязани са в близост до две детски градини. За да не привлечат вниманието на минувачите, са се маскирали като контейнери за отпадъци. Въпреки усилията им обаче, не остават незабелязани. Иска да го разгледа. Интересно му е. Интересно ви е така, че са нарисувани контейнерите? Да, че са нарисували, то му направи впечатление още от горе, като се показахме от детската площадка. Му направи впечатление, че е нарисувано и е красиво. Директорът на едната детска градина, която си има вече приятел миньон, разказа за впечатлението, което прави новата придобивка. Радва окото, приветстваме идеята на младежкия център, надяваме се градът наистина навсякъде, по всички улици да има такива подобни миньони и разбира се може би и други герои, които са радост за окото на, както на децата, така и на родителите. Децата са много щастливи, виждат го, родителите също са оптимистично настроени, не казват, че да, това е начинът по който трябва сутрин, дори казват, това е заряда, с който идват децата, отиваме да видим миньони, отиваме на градина. Тръгвайки по следите на миньоните, стигнахме до хората, които са реализирали инициативата – Младежки център Враца. Идеята по принцип възникна една от срещите, която имахме заедно с кмета на община Враца Калин Каменов. Ние дискутирахме заедно с моите колеги от Младежкия център за различни дейности, как да протичат и така нататък. И той ни подметна, така да се каже, тази идея. Какво мислите вие, момчета, като млади хора, за това нещо? Било добре да се случи? Може ли да го реализираме съвместно? Обясни ни горе-долу за какво иде реч и идеята. Съответно, ние така много ни допадна и много ни хареса. За реализацията на идеята е помогнал и един млад художник. Художника на тези миньони е един от така талантливите, може да се каже, млади художници във Враца, Росен Найденов. Той е и музикант, и художник. Свързахме се с него, заедно с неговата приятелка. Те започнаха да ги творят, разбира се, с едни проектчета. Направиха няколко, те се харесаха много на нас и съответно и на общината във Враца. Пуснахме ги така да види каква е реакцията на хората. Идеята за миньоните е добре приета от врачани. Честно казано, децата, а и така и дори вече и по-големите, им е интересно, тъй като действително те са много смешни, много характерни, дали във филма, дали с техните пародия, но наистина са впечатляващи. И идеята да се провокира хората, пък и най-малките и подрастващите, именно там да си свъргат буклука и по този начин да се насочат, както се казва очевадно, буклука там да бъде свърлен, не до кофата с буклука. И това е един интересен начин, първо самите кофи да бъдат по-красиви, по-впечатляващи и мотивацията да е още по-силна, колкото и да звучи странно да си свърлиш точно на местото буклука. Според някои, новия вид на контейнерите кара хората да пазят по-чисто. Имаше хора, които минават и просто хвърлят, докато сега с усмивка отварят, хвърлят буклука, затварят, за да не развалят гледката и продължават. Дори от моите наблюдения са откакто е тук, има много хора, деца, а и възрастни, дори си правят най-очудващото селфи с миньона, което така наистина радва окото. Струва ми се, че така ще ги привлича, за да изхвърлят там на отпадъците, да не ги хвърлят по земята. Не беше трудно обаче да открием и песимисти. Който се научил да си хвърля, безразборно си хвърля, който се научил в кофата и даже да му прави впечатление край кофата, да го сложи в кофата. Седо и също. Идеята кофите за отпадъци във Враца да бъдат обновявани няма да спре до тук. Идеята и желанието го има. И ще, надявам се и мисля, че ще стане и ще се реализира да има повече такива приказни герои. Ще се продължи с миньоните, но лично, доколкото познавам и съм приятел с Росен, той човекът има много интересни идеи относно музиканти. Да. И айде, до тук само ще кажа, така че това е. Той има доста такива мини проектчета и готини, които са известни музиканти не само български, но и от света. Тихомир Машов ни увери, че съвсем скоро още един миньон ще се настани в града. В момента се подготвя, след което остава само да се намери местенце, за да привлича вниманието на малки и големи.